Кажи три оръжия. Три оръжия. Три оръжия. Оръжие номер едно. Оръжие номер едно. Името на Господ Исус. Името на Господ. Кажи името. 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 На Господ Исус. Какво имаме ние чрез името на Исус? Чрез името на Исус имаме власт. Кажи власт. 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 Името на Исус ни дава власт. Добре, благодаря. Сега аз ще говоря. След това ще ви накарам пак да изповядате, но сега ще говоря. Значи, името на Исус ни дава божествена власт. Името на Господ Исус ни дава божествена власт. Нека да отворим сега на Ефесяни 1 глава. Ефесяни 1 глава. Турба-ба-ба-шика-ба-ба-те-фе-ре-бика. След това се стича. Така. Името на Исус ни дава власт. В Ефесяни 1 глава се говори така. Павел казва, за това и аз като чух за вярата ви в Господа и за любовта ви към всичките свети, непрестанно благодаря на Бога за вас и ви споменавам в молитвите си. Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славния Отец ви даде дух на мъдрост и откровение. Кажи Боже, Боже, на нашия Господ Исус Христос, нашия Господ Исус Христос, дай ни, дай ни дух, дух на мъдрост, на мъдрост и откровение. И откровение. Дай ни дух, дай ни дух на мъдрост, мъдрост и откровение, за да познаваме, за да познаваме, да познаваме Бога, да познаваме Бога, да познаваме Тебе, да познаваме Тебе. Кажи Боже, Боже, искам Богопознание. Искам Богопознание. Не само да знам за Бога. Не само да знам за Бога. А да познавам Бога. Да познавам Бога. Искам да познавам Бога. Искам да познавам в името на Исуса. Дух на мъдрост и откровение, за да го познаете и да просветли очите на сърцето ви. Кажи, Господи, Господи, просветли, просветли очите, очите на сърцето ви. Отвори, отвори духовните ми очи, духовните ми очи, за да виждам, за да виждам и да не съм сляп. И да не съм сляп. Всяка духовна слепота, всяка духовна слепота да се махне от мене. Да се махне от мене. В името на Исус. Искам духовно зрение. Искам духовно зрение. Отвори очите ми. Отвори очите, за да виждам Тебе, Господи. Отвори очите на сърцето ми. За да познае надеждата. За да познае надеждата. Христос е моята надежда. Христос е моята надежда. Господ наближава да дойде. Нека кажем, Господ Исус. Господ Исус наближава да дойде. Наближава да дойде. Приготви ни, Господи. Приготви ни, Господи. Какво е богатството между светиите на славното негово наследство? Кажи, Господи, Господи, открий ми, открий ми богатството, богатството на Твоето наследство. На Твоето наследство. Открий ми, открий ми богатството, богатството на Твоето славно, на Твоето славно наследство. Наследство. В името на Исус. Слава на Бога. Добре. И колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Нека да кажем, Боже, Боже, моля те, моля те за Твоята сила, за Твоята сила, в моя живот, моя живот и в моето служение. В моето служение. Искам, искам Божията сила, Божията в моя живот, моя живот и в моето служение. Моето служение. Искам динамис, искам динамис в моето служение, моето служение и в моята сила и в моя живот. Моя живот. Дай ми Твоята сила, дай ми Твоята сила, Господи. Превъзходна сила, превъзходна сила, превъзхождаща сила, превъзхождаща сила, която превъзхожда всяка друга сила. Сила, която превъзхожда всяка друга сила. Господ е всемогъщ. Господ е всемогъщ. Ел Шадай. Ел Шадай. Ел Шадай. Ел Шадай. Господ Бог всемогъщи. Господ Бог всемогъщи. Господи, моля те за Твоята сила. Нека дигнем ръце и кажем, искам Твоята сила. Господи, искам Твоята сила. Божието царство не е в думи, а в сила. Божието царство не е в логос, а в дунамис. Динамис. Значи нека кажем сила. Сила. Божието
Божия сила! Божия сила! В името на Исус! Божията сила, приятели, идва в нашия живот чрез Божието Слово и чрез Божия Дух. Амин. Кажи, Господи, изпрати Твоята сила. Изпрати Твоята сила. Чрез Твоето Слово, чрез Твоето Слово и чрез Твоя Дух. И чрез Твоя Дух. Чрез Твоето Слово и чрез Твоя Дух. Нека дойде силата Ти. В името на Исус. Нека кажем, аз се отричам. Аз се отричам. Празни приказки. Клюки. Клюки. Омраза. Омраза. Обвинения. Обвинения. Отричам се, отричам от човешки философии, от човешки философии, от лъжливи доктрини, от лъжливи доктрини, в името на Исус. Взимам Божието Слово, живото Слово, в моето сърце и в моята уста. Кажи, Боже, искам Твоето Слово в моето сърце и в моята уста. В моето сърце и в моята уста. Словото на Бога и само Словото на Бога в името на Исуса. Алелуя! Колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Кажи, аз съм вярващ. Аз съм вярващ. Аз вярвам. Аз вярвам. Аз не съм философ. Аз не съм философ. Аз съм вярващ. Аз съм вярващ. Аз не съм уплаквач. Аз не съм уплаквач. Аз съм вярващ. Аз съм вярващ. Аз не съм победен. Аз не съм победен. Аз съм вярващ. Аз съм вярващ. Кажи, вярата е победа. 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 Вярата е моята победа. Вярата е моята победа. Слава на Бога. Слава на Бога. Божията сила действа мощно в нас, вярващите. Кажи, Боже, нека Твоята сила да действа мощно в нас, чрез вяра, според действието на могъщата Божия мощ. Искаме могъщата Божия мощ в името на Исус. Искаме могъщата Божия мощ. Кажи, не искам да съм слаб. Искам да съм слаб. Искам да съм силен. Искам да съм силен. Ето сега, служи така, пръста си и кажи. Аз ще кажа, Пламене, а ти кажи твоето име. Пламене. Георги. Най-после заяквай в Господа. И в силата на Неговото могъщество. В силата на Неговото могъщество. Най-сетне заяквай в Господа. Господа. И в силата на Неговото могъщество. Най-после заяквай в Духа. Най-после заяквай в Духа. И в силата на Неговото могъщество. Ефесяни 6:10. Обърни си към със себе си и кажи, най-после. Най-после. Най-сетне. Най-сетне. Заяквай. Заяквай. В Господа. В Господа. В Святия Дух. И в силата. Силата. На Неговото могъщество. В името на Исус. Слава на Бога. Слава на Бога. С която сила подейства Христа. Господ Бог подейства със своята могъща сила в Христа кога? Когато го възкреси от мъртвите. Кажи, възкресенска сила! Възкресенска сила! Аз искам възкресенска сила! Възкресенска сила! Силата на живота! И силата на възкресението! В името на Исус! Не по-малка! Тази сила! Която възкреси Христос от смъртта! Искам я! В името на Исус! Силата на възкресението! С която подейства в Христа, когато го възкреси от мъртвите. Така че, приятели, всяка смърт във вас днес трябва да напусне. Амин. Това означава, всяка болест трябва да напусне. Всеки дух, който носи смърт, трябва да напусне. Всеки дух, който носи разрушение, трябва да напусне. Нали? Това значи силата на възкресения живот. Когато го възкреси от мъртвите и го сложи да седне от дясната си страна на небесата. Сега, приятели, кажи, Божията сила, Божията сила. Възкреси Христос, възкреси Христос от смърт към живот. От смърт към живот. Божията сила, Божията сила. Възнесе Христос, Христос на третото небе, небето на небесата, небето. И го постави, и го постави да седне от дясната страна на Бога на трон. На трон. На трон.
Исус е цар. Исус е цар. Цар на царете. Цар на царете. И Господ на господарите. Исус е превъзвишен. Превъзвишен. На най-високото небе. И на най-високото място. Цар на царете. И Господ на господарите. Далече по-горе. От всяко началство. От всяка власт. От всяка сила. От всяко господство. От всеки чин. И всяко име. Нека кажем отново. Началство, власт, сила, господство, чин и име. Исус е над всички тях. Нека пляскаме на Господа. Нека кажем Боже, аз вярвам, че Исус Христос, Неговото име е далече по-горе, далече по-горе от всяко началство, всяка власт, всяка сила, всяко господство, всяко име и всеки чин. И ние сме събрани в името на Исус. Амин! Слава на Бога! Искам да ви кажа, приятели, 6 стих само на втората глава, само ще ви прочита. И като ни са възкреси, сложили да седим в небесни места в Христа Исуса. Кажи, не само Христос е възкръснал. Не само Христос е възкръснал. От смъртта. От смъртта. Но чрез Него. И аз съм възкресен. От смъртта. Слава на Исуса. Колко човек го вярва да се дигна пред себе. Не само Христос премина от смърт към живот. И аз преминах от смърт към живот. Чрез Него. И слушайте сега по-нататък какво казва. И сложи ни да седим в небесни места в Христа Исуса. Кажи, не само. Не само. Христос беше възнесен на небесата. На предното небе. Небето на небесата. От дясната страна на Отец. Седнал на трона. Но и аз. И ти. Сме възнесени на небесата. И сме поставени да седнем. На Отец в небесни места в Христа Исуса. В Христа Исуса. Само в Христа Исуса. Христос е седнал на трон и ние сме седнали на трона. Той е цар на царете. Ние сме Божии деца. Синове на царя. Кажи, ние сме синове на царя. Ние сме синове на царя. И царуваме в живота. Чрез царя Христос. Обърни се към себе си и кажи, царувай в живота. Чрез царя Исус. Слава на Бога. Алелуя. Далеч по-горе от всяко началство, власт, сила, господство и всеки чин, с който се именуват не само в този свят, но и в бъдещия, приятели. Името на Исус е най-високото име, най-властното име, не само в този свят, но след като си заминем от този свят, пак е номер едно. Пак е номер едно. Тук е номер едно и в бъдещия свят е номер едно. Кой? Исус. И искам да ви кажа нещо друго. Исус е не само цар на небесата, Исус е цар и на земята. И всяко коляно на небесата ще му се поклони. И всяко коляно на земята ще му се поклони. И всяко коляно под земята ще му се поклони. Неговата власт се простира навсякъде. Кажи, навсякъде. Навсякъде. Вечен цар. Вечен цар. И абсолютен цар. Слава да бъде на Исус. И всичко покори под нозете му. И го постави глава на всичко, над всичко за църквата. Кажи, всичко е покорено. Всичко е покорено. Под нозете. Под нозете. На Исус. На Исус. Всичко. Всичко е покорено. Е покорено.
животно взете на Исус. Исус е поставен глава над всичко. Глава над всичко. Исус е моята глава. Исус е нашата глава. Исус е глава на църквата. Исус е глава и на тази църква. Исус е глава на всяка църква. В София, в България. Амин. Нека кажем: Господи Исусе, бъди глава. На мен, на моя дом, на църквата, на всяка църква в София и на всяка църква в България. В името на Исус, ние те провъзгласяваме глава, цар и Господ на България. В името на Исуса, нека пляскаме на Господа. И го постави глава над всичко за църквата, която е Неговото тяло. Значи Христос е главата, църквата е тялото. Приятели, Христос, помните, че е седнал от дясната страна на Отец на трон в небесни места, така ли беше? Главата е Той. Тялото му къде е седнало? Също на трона. А Неговото тяло е кое? Църквата. Нека кажем: църквата е седнала на трона в Христос. Църквата е седнала Христос в позиция на власт, а не на слабост. Амин. Приятели, казах ви, името на Исус носи власт. А Святия Дух носи сила. На гръцки власт, ексусия. Давам ви власт да настъпвате на змии и на скорпиони и власт на цялата, колко част, цялата сила на врага, и нищо по никакъв начин няма да ви повреди. Това е власт в името на Исус. Но ще приемете сила, динамис, като дойде върху вас Святия Дух. И ще бъдете свидетели за мен. Имаме нужда от власт, имаме нужда от сила. Това оръжие, което ви казах, вземете името на Исус и вместо да роптаете, използвайте това име срещу Сатана. Използвайте това име във вашите молитви, защото това е името, което ви дава достъп до небето. Исус каза: аз съм пътят. Не бързайте с истината. От много бързане за това не се знаят нещата. Разчленявайте ги. Аз съм пътят. Единствения път. Никой не може да дойде при Отец, освен чрез Исус. Той е пътят. А и Той е истината. Няма друга истина. И Той е животът. Вечният живот. Без Него живот няма. Няма. Но никой не идва при Отец, освен чрез Него. Затова това име трябва да се вземе. Разберете, живееме в жестоко време. Библията говори за усилни, свирепи времена. Времето е като вълк. Само чрез лъва Христос можем да победим. Трябва да се облечете здраво в Неговото оръжие, за да можете да устоите срещу хитростите, плановете, атаките на Сатана. Понеже много хора не са учени на духовно воюване, са като в небрано лозе. Защо Бог го допуска това нещо в живота ми? Не Бог го допуска, брати и сестри. Ние го допускаме. И това не трябва да продължава повече. Господ иска да се изгради една армия на Исус Христос. Духовна армия, която знае как да воюва. Христос ни е дал власт, но като не се използва властта, каква полза? Христос ни е дал сила, но ако не вземем силата, каква полза? Христос ни е дал оръжие, но ако не вземем оръжие, каква полза?
Казах ви оръжие номер едно. Името на Господ Исус Христос, всеки да го вземе. Кажи името. Името. На Исус. На Исус. Е яка кула. Е яка кула. Аз прибягвам в тази кула. И съм в безопасност. А ако си в опасност, какво означава това? Че не си в името. В името има безопасност. Извън името има опасност. Кажи на съседа си, в името има безопасност. Извън името има опасност. Скри се в името му. Амин. Амин. Оръжие номер две. Кажи кръвта на Исус. Кръвта на Исус. Кръвта на Исус. Кръвта, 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 кръвта. Едно време повтаряха, си спомням, по комунистическо време, кръвта, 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 ама беше силна църквата. Сега нема кръвта, слаба църквата. Сега станахме много модерни. От мода, дявол при дявола няма мода. Или побеждаваш, или си победен, това е положението. Обърни се към съседа си и кажи, има сила в кръвта. Ама само в кръвта на Христа. Не в друга кръв. Да не вземете на Гергьов ден агнета да принасите. Че онази кръв ще ви докара демони, а не Господа. Да знаете, проклятие докарва тая кръв. Има, вижте какво казва. Левит 17.11 казва, животът на тялото е в кръвта. Живота на всяко тяло е в кръвта. Животът на Христос е в Неговата кръв. Ако в църквата няма кръвта на Исус, църквата няма живота на Исус. Кажи, обърни се към съседа си и кажи, ако в църквата няма кръвта на Исус, то няма живота на Исус. Вижте ли колко е важно? Кръвта е живота. Ако сега някой ти вземе кръвта от тялото, ти си мъртв. Разбираш? Кръвта на Христос е живота на Христос. Но искам да ви кажа, кръвта на едно агне е живота на едно агне, което го жертват или някои други жертви и ги принасят на демони. Кажи, отричам се. Отчак от всяко жертвоприношение. На демони. В моя род. По майчина и бащина линия. Покайвам се. От всяко участие. В жертвоприношение. В името на Исуса. Има само една кръв. Кръвта на Божието агне. Исус Христос. Благославям святата кръв на Исуса Христа. Откровение на Йоан 12.11. Откровение на Йоан 12.11 казва, че светиите побеждават дявола чрез кръвта на Божието агне Исус. Кажи, светиите, ние побеждаваме дявола чрез кръвта на Исус. Тогава въпросът е следния. Ако не побеждаваме дявола, какво означава това? Че не използваме силата в кръвта на Исус. Чувате ли какво говорим? Това е проста математика. В духа всичко е точно. Ако не побеждаваш дявола, не знаеш как да използваш кръвта на Исус. Може да си мислиш, че знаеш. Може да философстваш върху нея. Но трябва да се прилагат нещата на практика. Вярата без практика е мъртва. Обърни се към съседа си и кажи, вяра без практика е мъртва. Вярващ без практика е какво? Значи трябва да практикуваме. Кажи, взимам кръвта на Исус. И я прилагам върху себе си, дома си, служение, работа, бизнес, всичко. Прилагам кръвта на Господ Исус и побеждавам дявола.
Нека кажем амин. Амин. Трябва да знаете какво кръвта на Исус прави в живота ви и да го изповядвате. Сега слушайте внимателно. Третото оръжие е Божието Слово. Значи името, кръвта, Словото. Нека кажем името, кръвта, Словото. Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч, от всяко оръжие, остър от двете страни, пронизва до разделяне духът и душата. Ставите, мозъка, тялото, кръвта и издирва помислите и намеренията на сърцето. Господ изпраща Словото си и така ви изцелява, и така ви освобождава от гробовете, в които лежите. Нека кажем Боже, изпрати Словото си върху мен и върху дома ми. Господи, изпрати Словото си, спасявай, изцелявай, освобождавай, възкресявай в името на Исуса. Така че ние побеждаваме дявола чрез кръвта на Агнето и Словото на нашето свидетелство. Трябва с устата си да свидетелства, защото сега ще ви покажа един пример. Някой казва, ох, ах, прокляти, мен ме кълнат, магии ми правят, така нататък. Нали? Какво трябва да си кажем? Галатяни 3.13. Христос ме изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за мен. Стана проклятие на кръста, на дървения кръст за мен. За да може, защото е писано проклет всеки, който виси на дърво, за да може благословението дадено на Аврам, дълъг живот, благословение във всичко, здраве, благословението на Аврам да дойде върху мен чрез Христа Исуса и да приема обещания дух чрез вяра. Така че изповядвам какво? Божието Слово. И в името на Исус, въз основа на Галатяни 3:13-14, всяка клетва, заклинание, изговорени срещу мен и срещу думът ми и срещу служението ми, аз сега ги разрушавам в името на Исус. Но забележете, ги разрушавам въз основа на Божието Слово. Защото Божието Слово каза в Галатяни 3.13, Божието Слово каза в Галатяни 3.13, че аз съм изкупен от проклятието на закона. И въз основа на това Слово аз разрушавам. Не просто, защото така ми е дошло на ум. Винаги основата на живота е писаното Божие Слово. Кажи, писаното Божие Слово е основа на живота ми. Исус Христос е основа на живота ми. Слава на Исуса! Името, кръвта, Словото. А ако вие ги вземете тия три оръжия, ще фърчи пирушина. Демон не може да дойде до вас. Амин. Амин. И както казах, силата. Силата е личност. И тази личност се нарича Святия Дух. Бог ни е дал сила и тази сила е Святия Дух. Нека да кажем в името на Исус. Аз приемам Духът на Бога. Аз приемам силата на Бога. В името на Исус. Моето тяло е храм на Святия Дух. Ела, Святи Душе. Изпълвай храма си. Изпълвай ме своето присъствие. Изпълвай ме със своята сила. Действай в мене. Действай чрез мене. Действай в мене. Действай чрез мене. Действай в мене. Действай чрез мене. Алелуя. Нека кажа слава на Исуса. Алелуя. Благодарим ти, Господи. Името, кръвта и Словото. Благодарим ти, Господи, в името на Исус. Сега аз имах друго слово, което исках да говоря, но така или иначе не дойдохме до него.
но вярвам, че беше от полза. Нека дигнем ръце и да благодарим на Бога. Слава на Исуса! Алелуя! Благодарим ти, Господи! Отдаваме ти почет и слава, скъпи Исусе! Сега тук предполагам, че има хора, които не са приемали Исус Христос за свой Господ и Спасител. Знаете, в България всеки е вярващ. Обаче, искам да ви предупредя едно нещо. И ми взима го обаче. Искам да ви предупредя едно нещо. Преди да продължим нататък. Че никой не може да дойде на земята без да се роди. Има ли някой, който да е дошъл на тая земя и да не се е родил, да дигне ръка да го видя? Има ли такъв? Не. Исус казва, никой не може да влезе на небето, ако не се роди. Слушайте внимателно, това може да ви спаси живота за винаги. Никой човек не може да дойде на земята, ако не се роди от жена. И никой човек не може да иде на небето, ако не се роди от Исус. Никой не може да стане Божий син, ако не се роди чрез Божият син. Само тези, които са родени чрез Божия син и са в Божия син, те са Божии синове. Никой не може да получи най-големият подарък на нашият небесен баща, на всемогъщия Бог. Никой не може да получи неговия най-голям подарък, който е вечен живот. Това е най-големият му дар. Най-големият подарък. Не 5 години, не 10 години, не 15, не 100 години, не 200 години. Вечен живот. Вечен, изобилен, благословен живот в присъствието на Бога. Никой не може да го получи, ако не стане негов син. Знаете ли защо не може? Защото обещанието на Бога е наследството на Бога. Бог като баща има наследство. Както и вие имате да давате на децата си някакво наследство. Наследството, което ти ще дадеш на децата си, няма да го дадеш на комшиите си. Може комшийските деца да са най-добрите деца, но ти ще го дадеш на твоите деца. Бог дава наследството си. Той, вечният баща, дава наследството на вечния живот само на своите деца, а не на чуждите. За да можеш да получиш наследството на вечния живот, трябва да станеш Божие дете. Не просто да си Божие творение. Всички хора са Божие творение. Но само ония, които са родени чрез Сина на Бога, са Божии деца. Затова всеки, за да получи наследството на вечния живот, трябва да стане Божие дете, да се роди от Бога, да се роди отгоре, да се роди чрез Исус. И сега ви предлагам, това ви го казвам, за да разберете, защото всеки казва, аз съм вярваш, аз съм вярваш, аз съм вярваш. Вярващ, нероден Петко. Нероден Петко няма. Значи Петко трябва да се роди. Ако Петко не се роди, той си мисли, че съществува, но него го няма. В Божието царство има само един вход. Казах ви, Исус каза, аз съм пътят. За земята кой е пътят? Жената. Жената, ето моята майка е тук, професор Стефанова. Тя е била използвана от Бога като врата или като път, за да дойде тук на земята. Макар, че аз съм два пъти по-голям от нея в момента, но Господ не е използвал, за да може аз да дойда тук на земята. Но тя не може да ми помогне да ида на небето. Бог даде Исус Христос. Бог даде Исус Христос, чрез Него да идем на небето. Той е пътят. Никой не идва при Отец, освен чрез Него. Така че днес ти, определено, с решение, трябва да приемеш Исус Христос за твой личен Спасител и твой личен Господ. И когато ти го приемеш, ти приемаш вечния живот. Чрез Исус. Защо? Защото Исус е вечния живот. Кажи, Исус, Исус е вечният живот. Вечният живот е личност, приятели. Вечният живот не е нещо. Вечният живот е личност. Който има Исус, има живота. Който няма Исус, няма живот. Затова е толкова важен Исус. Разбира се, ние за една такава служба не можем да обясним всичко, само някои детайли. Но ако вие имате отворено сърце
и усетите колко е важно. Ако усетиш колко е важно за тебе днес, днешният ден е ден за решение. Днешният ден е ден за спасение и живот. Целият ти живот тук на земята и за в бъдеще може да се промени. Само от едно решение. Ако приемеш определено не човек, не светия, не пророк, а да приемеш днес Божият син за свой личен спасител и Господ. А ако днес го направиш това нещо, Бог ти е обещал вечен живот и ти ще станеш едно малко бебче. Ще се родиш днес като малко бебе. Някой ще каже, това ли е края, брат ми? Не. Това е началото. Като се роди бебето, това края ли е? Това е началото. Тоест ти се раждаш в едно ново царство. Духовното царство. Ти се раждаш в царството на светлината. Ставаш Божие дете. И изведнъж Господ ти изпраща ангел. И този ангел започва да бъде до тебе. Всеки ден през живота ти да те пази. Ама тези, които не са в Христос, те нямат ангел до себе си. Имаме си бодигард. Всеки ден. Някои имат по повече бодигардове. Като Елисей, цяла армия около него, огнена. Но всеки християнин си има spirit, soul and bodyguard. Дух, душа и тяло ни пази ангел. Сега тук е това помещение, ако можете да го видите, тук е пълно с ангели в момента. Ако ти се отворят очите, ще видиш ангели наоколо. Демоните треперят. Слава на Бога. Добре, сега искам само да попитам. Кой днес иска да приеме Исус Христос за свой личен спасител и Господ да дигне ръка? Веднага, високо. Тези, които искат да го приемат, нека да станат на местата си. Станете на местата си. Там горе на балкона, не се притеснявайте. Ако има такива, станете на местата си. Слава да бъде на Бога. Нека да пляскаме на Господа. Тези, които приеха Господа Исус, които искат да приемат Господа, нека да дойдете да застанат ей тук отпред, ако обичате. Ще трябва, може би, камерата наистина да се мръдне малко. Застанете и към мене ще гледат. Заповядайте. Някой ще каже, защо трябва да го направим? Защото ако повярваш със сърцето си и направиш публична изповед с устата си, Господ каза, ще се спасиш. Публично, не шушу-мушу. Да застанеш пред хората и да му кажеш, аз днес приемам Исуса. Халелуя. Елате, скъпи душици, ще ви изчакаме. А там отзад, ако горе ви е трудно, ще се изправите и няма смисъл да слизате. Ако има там горе хора, просто се изправете се, изправете се. Ти, които искат да приемат Господа, че виждам, че е трудно да дойдете напред. Така, отзад, имам предвид горе на балкона, които са. Добре. Слава на Бога. Нека да се зарадваме да кажем слава на Исуса. Знаете ли какво става сега на небесата? Божието Слово казва, цялото небе се радва за един грешник, който се покаява. Знаете ли какво означава това? Както едно семейство се радва, когато едно бебе се роди. Не ли да се роди бебето и всички така? Не. Всички се радват. И сега това е раждане. Раждане. Нека дигнем ръце към Господа. И да кажем, Господи, ние искаме истинско новорождение. Господи, ние искаме истинско новорождение за Теб. Истинско раждане. Истинско раждане. В духа. В името на Исус. Сега ще ви помоля, вие си затворете очите, които сте отпред, а вие отзад лекичко се молете за тях. Подкрепете ги в молитва. Вие, които сте отпред, затворете си очите, аз ще ви водя в молитва. Това, което е важно сега, сега ще се извърши най-голямото чудо в живота ви. Това е най-голямото чудо в живота ви. По-голямо от изцеление, по-голямо от освобождение, от всичко. Значи, това е най-голямото чудо, да станеш нов човек. И сега искам, като ви водя в молитва, да изговаряте силно молитвата и с вяра. С вяра в Господа. Ти и Господ си в момента. Все едно мен ме няма, все едно другите ги няма тук. Сега си ти и Господ. Затвори се, стрелочичките. Затвори, не ме гледай, бе. Да, затвори. И ти ги затвори. Нека да кажем, Боже, Боже, прости на мене, прости на мене. Грешника. Грешника, всичките ми грехове, всичките ми грехове. Аз се покайвам, аз се покайвам.
за греховете си. В името на Исус, Божият Син, аз се отричам от греховете си и от Сатана. В името на Исус, Боже, измий ме със святата кръв на Исус от всеки грях. Аз приемам днес Исус Христос за мой личен спасител и за Господ. И вярвам, че Той е Синът на Бога, който умря за моите грехове и възкръсна от смъртта за моето оправдание. Господи Исусе, прости ми. Господи Исусе, спаси душата ми. Господи Исусе, дай ми вечен живот. Ти си вечният живот. Дай ми вечен живот. Господи Исусе, напиши името ми в книгата на живота на небесата. Аз днес се предавам в Твоите ръце. Изключвам завет със всемогъщия Бог чрез кръвта на Исус, като се отричам от другите завети. Сключвам завет с Бога чрез кръвта на Исус. Вечен завет. Аз съм Твой и Ти си Мой завинаги, Господи. Благодаря Ти за дара на вечния живот. Благодаря Ти за Христовата благодат. Сега Ти отдавам слава и хвала. И аз от днес съм нов човек, ново създание в Христа Исуса. Старото премина, всичко стана ново. Нека кажем слава на Исуса. Алелуя, да пляскаме на Господа. Слава на Бога. Приятели, външно те са си същите, но вътрешно са преминали от тъмнината в светлината, от смъртта в живота, от царството на Сатана в царството на Христос, нека кажем слава на Бога. Сега искам да ги поздравя в името на Исуса. Честито, Бог да ви благослови, нови бебета в Божието царство. Благодаря на Бога за вас. Стойте тук, не си тръгвайте, още имам още работа с вас. Не е толкова бързо. То бебето, като се роди, след това има работа по него. Трябва да се погрижим за вас, честито сестра. Бог да те благослови. Слава на Бога. Ама и вие малките ли приехте Исус? Браво, бебеца! И те приемат Исуса. Слава на Бога. Сега, скъпи приятели, слушайте, аз не мога там да стигна, но после може да ви поздравя като такова. Важното е това, което Господ прави. Сега, после ще се молим за изцеление. Сега в момента сме за спасение. Най-важното е духовното. Затова винаги духовното го слагаме първо. Така, сега искам да ме чуете нещо. Първо, имам препоръка към вас. Номер едно. Всеки ден трябва да изучавате Библията. Трябва да си имате Библия. Кажи всеки ден. Ще изучавам Библията. Като започнете от Новия Завет. За Христос. Значи всеки ден Библията, нали така? Номер две. Всеки ден ще се моля на Бога в името на Исус. Всеки ден ще се моля на Бога в името на Исус. Номер три. Ще си намеря църква, в която да се уча и в която да служа. Помогни ми, Боже. Слава на Бога да кажем. Слава на Бога. Значи първо какво беше? Библията. Второ? Молитвата. И трето? Библията, молитвата, църквата. Сега ние тук се намираме в една църква. Аз искам да ви покажа пастира. Заповядай, пасторе. Да го покажем пастора тук. Това е пастора. Ето го. Така че тези, които нямат църква, тези, които си имат църква, си имат църква. Тези, които нямат църква, можете да останете в тази църква. Това е пастира, съпругата му, не знам къде е. Ето е съпругата му, е там. Дигнете само ръка.
ето съпругата му, така, така че да знаете, че тук на това място има хора, които са дошли отдалече, които искат да ви слугуват. Така да го кажа. Разбирате? Така че да няма такива хора, които да няма къде да отидат. Тези, които си ходят по други църкви, продължавате си ходите там. Но тези, които не ходят на църква, заповядайте тук на това място. Ще дам микрофона.